Така, здравейте хора, аз съм Аню и как сте видяли в заглавието на клипа, днеска ще ви покажа как можете да джойнете в нашия сервер, защото без хамачи не може да джойнете. Така че първа стъпка е да отидете в Google, да, и пишете хамачи download, пишете хамачи download, кликате това първото хамачи install и тук просто тръгвате да инсталирате, то почне да си сваля. След като вече го инсталирате, ви се появява хамачето и ви го отваря. След това регистрирате се и аз съм ще create една група и групата аз ще измисля и ще я сложа долу в описанието. След като джойнете в нашата група, влизате в Minecraft, IP-то за сървъра и името и те ще бъдат долу в описанието, версията 1.8.8, кликате Play. И групова игра, цъкате добави сървър, пишете името, което е... няма смисъл сега да го пиша, защото аз гледам заради сървъра, името е The Crafters. Добре, просто е така пишете. The Crafters, поставяте ID-то, готово и влизате в The Crafters и ето ви го сървъра. Дори тук емирите играят. Ето ви го сървъра, има нови добавки, когато влезете ще ги видите и надявам се да ви харесва този туториал и да, чао!